Казвам се Джо Педала и съм на 33 години. От град Варна, 78 кг, 185 см. Ихо! Исках да участвам в този конкурс, за да заслужа все пак моето място в варненската сцена. Какви хобита ли имам? Ами, аз, макар че съм повече модел и неемансипиран тип, имам доста хобита, които практикувам в свободното си време. Обикновено плувам. Поправям колата. Много спортувам. От малък тренирам Кьокушин Кай. Най-вече бих искал да се запозная с повече интересни хора, жени, мъже и така да оплътня време. Всичките ми приятели и колеги са толкова развълнувани. Дори баща ми, с който не си говорим доста време, ми се обади. Моля! Кое е по-тъжното?